И здравейте хора, аз съм Фанатик 11. Днес играем. И днес играем. Егларс, разбира се. Ще направя поредица. И аз мисля да направя. Както пика на Network Gamer. Но идеята си беше моя. Не съм го копирал. Само Ще храна. сега ще купя. Пържолки. Не, да и картофи. Моркови да е моркови. Още ми трябват. Още няколко. Ще малко да купя малко. Са близко. Ти се танквай в същото време с златото. Човек не мога. Аз трябва всичко да я направя. Ето ти. Дай храната, аз ще се оправя. Ето ти. Ще малко. Ето ти. Ами може да правиш това? Кое? Яйцето. Ето ти го. Аз стоям за яйцето. А, то тук. То много на открито бе. Ти си хващаш паки, но Но. Две. Три. За нищо не стигна. Като цяло. И тук, и там, и тук, и там, така ще си върви. Имам ли още блока? Танкваш ли го? Не, аз нямам повече за танкване. Ще го танквам с... Казах ли ти нещо или ти не ме чуи с осра? Тук що се осра като свиня? Малко да започвам да си танквам. Е така се прави човек. Ти обсидиан ли имаш? Не. Не така е. А, някой сега ако има... Идви да вземеш диаманти, аз ще пробвам да ръшвам. Изчакай. Единственото, което имаме е меч. Мръсницата, голата мръсница ме уби. Ооо. Чай внимава, има гола мръсница. Да, хора, Не е гола. в лобито намерихме една скин напълно гола. Не напълно, да. Хванаме. Кубански. Да, хванаме. Няма да откажа, защото... Ого, блю вече са без яйце. Никой. Помощ! Аз съм блю в базата, бе. Ти си го убил, значи яйцето. Не! Обсидиан! Ето е убито на блю яйцето. Не съм блю тогава. Но бегам колко мога. Това е фулайрон! Не искам да се занимавам с него. Спечелих един диамант поне. Браво. Аз съм велик. Аз съм велик човек. Аз съм най-великият човек на света. А я си представи да имаш 6 диаманти. О, и да умра така. И да се осера така. Няма да стане никога. И няма да се без яйце вече. Бя да си пазим нещо. Имаме даймонд. Браво. Вижте, пак падам така. Защо го казах? Смей се за себе си, защото се хвана. Ще се хвана. Оп. Имам 2 стака и 14 сандстон. Взимай на голд генератора и го апдейтвай. Чакай. Аз ще апдейтна и голда. А, не идва. След може малко храна. Не. Имаш диаманти в даймонд генератора, вземи да апдейтнеш. Изчакай бе. Той, че тука такова. Ние двамата в червено, да. Та е ернала. Той, че тук танквам яйцето. Имаме втори голд. А, не! Точно сега ще залаги, нали? Аз имам замигала за дементи. Аз стигам до мидала за тластуша. Затова слуша. Това мислиш наистина като го кажеш. Ето я тластуша! Тластуша е към нашия бис!
Чувстваш ти тук наша бис! Ти си опадна, о май гад! Ох бе! А, не бе! Това са други, това са блу! Това са блу! Убий ги просто! Защото те слушат, дойде! Казах ли че... Бягай, бягай, бягай! Трябва да ги убием и двата отбора сме без яйца. За 5 минути. О май гад! Аз съм мъртъв. О май гад, само аз ли съм? Слуша ме уби, защото слуша. О, къде ме хвърли? Слуша с мъжа си ме уби. Еми така става, така Мъжът е става. прекалено богат за мене. Моля те, мъжа! Уби ме и мен. Кажи, че съм го засне, моля те. Аз съм те заснел. Благодаря ти. Добре хора, това ще бъде от нас. Аз Фанатик 11. Ако ви е харесал клипа, харесайте го. И се абонирайте за моя канал и за неговия нова мен, моя Аз Фанатик 11. И чао!